Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването от Добруджа днес на регионална телевизия Добрич. Гости в студиото са обещаващият млад кулинарен талант Деница Дюлгерова и нейният ментор господин Ален Ламонтан. Поводът за участието им в нашето предаване е състезание Унишеф за професионални готвачи и за ученици. То се организира за втора поредна година. Малко подробности сега от Деница. Това състезание се провежда за втора поредна година, като аз съм първия представител от моето училище, което участва. Твоето училище, нека да кажем кое е. Професионална гимназия по туризъм, Бек Дяворов. И за тази година аз съм най-малката участничка, която участва. И това е относно състезанието за тази година. Състезават се в две категории, като едната е за професионалисти, а другата е за ученици. И всъщност зависи от броя гласове колко имаш, за да се класираш на следващия кръг, който ще бъде в София следващия месец. Преди да обясним на нашите зрители каква е технологията на самото състезание, как биват избирани участниците, нека да кажем, как всъщност се насочи към това състезание? Как взе решение да участваш в него? Кой ти даде кураж? Всъщност, кураж имам от абсолютно всичките ми приятели, от цялото ми семейство и от моя учител. Още в 8-ми клас, когато съм говорила с учителките си и с директорката, съм споменавала, че съм запалена за кулинарията, за въобще и всякакви състезания, че съм, нали, решена да се занимавам с това за в бъдеще. И директорката ми тази година, първия срок, още в началото, нали, като започнахме, ми каза, че има такова състезание и аз като чух състезание, веднага се съгласих. Дори не попитах за повече подробна информация, бях с двата крака вътре. И така всъщност се записах и участвах. Как се срещнахте двамата? Как се запознахте? Спознала Деница 4 години преди, тя 12, аз работя от Арбена и прави шококинг за 200-250 коратан. И тя гости с майката и дивидяк. Прави фламбе и тя каза, о, много интересно. Ме, искаш ли да прави фламбе? И тя каза, ме, не знам. Скажи, ме, да, може би, айде. И много добре тя прави сама фламбе за кората и мисля, че тя натурална, няма проблем. И за 4 години учи с мен. Тя има много хубав стандарт, много висок стандарт. Аз работи за много години сега от кухнята с много готвач. Този кора има професионални диплома, документ и всичко, работи за много години. Ме работи како робот. Тя работи с страст, с любов. С сърце. Да. И за мен много лесно да учи с тия, да готви с тия, защото натурално обича да готви, как мен. Да. Какво представяш? В момента рецептата ми, която представям, е медальон от свинско бонфиле върху италианска полента с сос от чай Earl Grey и с сушени сливи. Мисля, че се справих добре и че презентацията ми е добра, защото хубавото на това ястие е, че то е иновативно, но се използват продукти, които лесно се намират. Човек, ако иска да го направи това ястие вкъщи, може да го направи. Не е нещо, кой знае, нали, приготовлението му не изисква много време. Интересното е, че тези продукти, колкото и да са традиционни, те са превърнати в по-иновативен начин и мисля, че наистина рецептата ми е много добра и презентацията ми също. Заедно ли избрахте тази рецепта или я сътворихте заедно? Заедно, да.
Първо аз правя рисета близо от този от Франция. От Франция готви свенско, не бонфиле, но свенско с сушени сливи. Много вкусно, но има мляко и тази рецепта не как рецепта Дания с работи заедно. Тя за презентация по-добре от мен. Ще я видим, предполагам, нали всички зрители могат да я видят. Хайде, може би сега е времето да им кажем къде могат да гласуват. Ами, в сайта на Лунишев могат да погледнат. Аз съм в, както казах, в категория за ученици. Зрителите могат да натиснат в менюто и ще натиснат в ученици в категорията. Аз съм там. Но също така могат, където са абсолютно всички рецепти, аз съм малко по-назад, тъй като вече мина време, откакто представих и качих рецептата ми. Да се запознаят с твоята презентация. Да. Добре, нека да кажем до кога е гласуването. Ами, гласуването ще приключи края на този месец. Качването на рецепти вече приключи преди 2 дни. И сега зависи всичко от лайковете и, нали, въпрос на колко харесване имам, за да мога наистина с достатъчно харесване да продължа. Хубавото на това състезание е, че аз като представител от Добрич, като представител от моето училище, имам увереността и имам желанието да представя града си и училището си в тази насока, тъй като мисля, че Добрич може да се представи в тази насока с кулинария доста добре. Така че всичко зависи от хората и от зрителите, които ще гласуват за мен. Аз пък се радвам, че имате такъв ментор в лицето на господин Монтан. Хайде още маничко за вас. Кратка визитка. Между другото, доколкото си спомням, когато започнахте работа в Албена, имаше някаква презентация от тяхна страна. Разкажете ни за работата си там, въобще в България. Съвместима ли е по някакъв начин с това, което вършите в чужбина? Как стоят нещата? Ние къде сме? Извинявай, аз не разбирам всичко. Окей. Аз работи на 3 години от България, Албена, Болчик, Златни пясък. За мен много трудно, защото от България има хубава храна, но стандартно как. Много трудно да намери продукта, как ти намери от Франция, от Германия. И малко трудно кората. Тога не много пари, не може да... Не могат да си позволят това, което и малко трудно много иска да готви тук. Много. Мисля, че няма маркет за моята храна. Да. И много, много хубаво да познава Денис, защото кой има повече готвач, да готви с любов така. Да. 10 години повече и от България ще взима Мишлен стандарт. И много иска, много важно за нова генерация, много важно да взимам готвач, да може да готви с как тия. Много важно да кората от Добрич, да вод за тия, защото тя 16. Да. 16 само, по-малък от други готвач. И мисля, че за Добрич много хубаво да си има кората така. И ако кората може да помага, молята, отивам на интернет, си има лайк. И иска да видя тя от София, тя може да готви. И мисля, че кога голям готвач от София да видя нейните умения. Да. Всъщност, това ли е следващият етап? В София на живо ще приготвяте? Да, на живо ще приготвяме. Журито е от 3 члена и имаме 1 час да приготвим ястието си. А какво ще се приготвя там? Това, което презентирате? Да, това, което всъщност
сме приготвили и сме качили в сайта, това също нещо трябва да го приготвим и там. Какви са наградите в това състезание? Все пак човек като се бори в едно състезание, не само да бъде първи, но и някаква награда да има стимул. Ами, първата награда е всъщност най-хубава, тъй като получаваш 500 лева за себе си и още 1000 лева, които ще бъдат вложени в оборудването на училището ти. Следващата награда, втората е от 300 само за теб и последната, третата награда е от 200 пак само за теб. Какво да ти пожелая, освен успех, естествено, и нашите зрители нека бъдат, как да кажа, солидарни с нашата момиче Деница. Вижте презентацията и в интернет на Unichef.bg, ако не се лъжа, така беше да, така сайта. Беше. Можете да гласувате за нея. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря. Добре дошли в Piano Bar Melody. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Piano Bar Melody отново с изненада за вас в края на всеки месец тумбла с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Piano Bar Melody – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно прилична доза висококачествени напитки. Piano Bar Melody – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламени Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Piano Bar Melody за вашето муминско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Piano Bar Melody. Когато стане твърде сложно, твърде тясно, твърде безнадежно, той идва. Зорба! Зорба гъркът. Мегапродукция на Драматичен театър Йордан Йовков и театър Българан. Не пропускайте срещата с неукият авантюрист. Героят, който е по-голям от живота. Зорба гъркът. Под режисурата на Стефан Спасов с Краси Ранков в ролята на Зорба. Зорба гъркът. Неподправена мъдрост, танц и песен, мощен саунд, 3D ефекти. Зорба гъркът. Чаша вино, печени кестени и звукът на морето. Това е щастието според него. Зорба гъркът. Зорба гъркът. Не пропускайте! Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.